Здравейте, приятели! Добре дошли в кухнята на Снежи. Доста отдавна не бях готвила картофена яхния, а така не се прияде. Имах и картофи и затова реших да сготвя една картофена яхния. Стана наистина много вкусна и ароматна. Така че сега хайде да я приготвим заедно. Обелила съм си вече картофите, пресни картофи съм взела, мислех да правя нещо друго с тях, но в последствие, както ви казах, не се прияде картофена яхния, така че това ще е. Нагласила съм си 3 глави лук, 2 моркова и една чушка. Започвам да си режа картофите, режа ги ето по този начин на поедри парчета. Все пак ще правим картофена яхния, а не супа, но може да си ги нарежете както си искате вие, както на вас ви харесва. Както ви казах, тези картофи са пресни, щях да приготвям нещо друго с тях, но в последствие отиват за картофената яхния. Ето как ги нарязах, ето големината горе-долу. Като са пресни, малко се притеснявам да не се разварят, но в крайна сметка не се развариха, останаха си целички. Картофена яхния е хубаво да се готви с по-стари картофи. Морковчетата ми са тънички, затова ги нарязвам по този начин на колелца. Всичко за картофена яхния режа по-наедро, все пак е яхния, но както ви казах, може да си ги нарежете и на по-едро. На чушката и почистих семките отгоре, но тези отвътре са останали, така че ги махам, за да няма семки в яхнията, няма да е никак приятно. Чушката също ще я нарежа по-наедро, ето по този начин на две и след това си правя ето такива лентички. Става наистина много приятно за хапване и се получава доста добре. Нарязвам си цялата чушка по този начин. И след това продължаваме с останалите съставки. 3 глави лук слагам, може да сложите и 2, а може да сложите и 4. Това е въпрос на вкус. Изобщо няма ограничения. Все пак знаете, във всяка кухня се готви различно и всеки готви така както му харесва и слага такива подправки, които на него му харесват. Нарязах си зеленчуците и картофите, и лука, морковите и чушките и сега отивам на котлона в тенджерата, в която ще готвя. Слагам на дъното мъничко олио и след като олиото ми позагрее, се добавям нарязаните зеленчуци, за да ги позапържа. Разбърквам ги така хубаво и ще ги запържвам за около 7-8 минутки ориентировачно, за да може хубаво да поумекнат, като от време на време, докато се пържат, разбира се, ги разбърквам, за да не залепват по дъното. Ето, готови са, умекнаха доста добре, виждате как изглеждат. Разбърквам ги отново. Сега ще ви покажа по-отблизо. Аз ги запържвам почти до пълна готовност и веднага след това си добавям и нарязаните картофи и наливам вода. Водата е мъничко над картофите, защото иначе ще стане супа. Няма да има много време да изври, пък и картофите ми като са пресни ще се сварят доста по-бързо. Разбърквам хубаво всичко да се умеси много добре и слагам капака затворен и ще изчакам да заври и след като заври ще продължим с останалите съставки. Ето вече ми завря супата, даже виждате като махнах капака каква голяма пара излезе. Разбърквам всичко много добре и още веднага след като ми заври, слагам доматен сок, домашен доматен сок използвам, около 100 мл слагам, ориентировачно някъде там, слагам го веднага, тъй като ви казах, че моите картофи като са пресни ще се сварят по-бързо. Разбърквам всичко много добре да се умеси, след което слагам капака леко открехнат, за да може парата да си излиза като ври яхнията. И ето, повря около 7-8-10 минути я оставих да поври и е време да я сложа и подправките. Слагам сол, както и чубрица. Чубрицата хубаво я стривам през пръсти, за да не останат клечици, няма да е приятно после при хапването. След това се слагам и един дофинов лист за аромат, придава наистина много хубав аромат и много ни харесва на картофена яхния, както и 3 зранца бахар, но бахар е много силна подправка, ако не сте използвали, сложете се 1 или максимум 2 зранца, защото наистина е много силна и ароматна, но пък на нас много ни харесва и затова я използвам в яхни и просто наистина добавя много хубав вкус. Слагам се и червен пипер, 2 чайни лъжички червен пипер, разбърквам всичко много добре, за да се умеси, да се разтвори всичко и солта и червения пипер да отиде навсякъде. И след това слагам капака пак леко открехнат, за да може да излиза парата
и ще си направя брашняната кашичка. В една купичка си слагам 2 супени лъжици брашно и малко вода и разбърквам докато стане хубава еднородна смес. Ако не искате да слагате брашняна кашичка, може да се извадите 2-3 картофа от яхнията, да ги намачкате хубаво с вилица и да ги върнете обратно. Пак ще се сгъсти много добре, но аз винаги си слагам брашняна кашичка. Така ни харесва на нас, така че другия вариант е просто да си намачкате картофи. Ето вече моите картофи са сварени и ще сложа брашняната кашичка. Колко време се варим, не мога да ви кажа точно, защото са ви си готово е, когато са ви сварени картофите. Моите се свариха доста по-бързо, тъй като са пресни, но след като се сварят картофите, вече може да сложите и брашняната кашичка. Разбърквам така много добре за около 2-3 минутки. Не бъркам през цялото време, само от време на време, за да не раздробя картофите и да може брашното да се посвари, за да няма яхнията брашнян вкус. Ето по този начин леко с лъжичката разбърквам и след това след 2-3 минути свалям от котлона. Ето и моята картофена яхния е напълно готова. Ще се я хапнем с люти чушчици, покани люти чушчици. Много обичаме, а и много си подхождат. Стана наистина много вкусна и ароматна. А вие ми напишете в коментарите какви са вашите любими подправки, които слагате в картофена яхния. Благодаря ви, приятели, че гледахте видеото до края. Чао, чао и до следващият път!